9 часа на 20 май 2010 година. Варна посреща първите кораби от регатата Tall Ships Исторически морета. Нашата страна бе включена в единия от етапите на престижното събитие от календара на световното ветроходство. Това е събитие, организирано от Международната асоциация по учебно ветроходство STI. Регатите Tall Ships се организират от 54 години. Известни са у нас като Кът и Сарк. Благодарение на участията на Бъркентината Калиакра в престижните надпревари по света, Варна бе избрана да посрещне флотилията. Международната асоциация за обучение по ветроходство прави регати от 1956-та. Тя събира ветроходи от цял свят, на които обучава младежи на мореходство. Регатите досега са били провеждани по цял свят, с изключение на нашето море. За пръв път събитие на организацията се прави в Черно море и в Егейско море. Регатата стартира от Волос, Гърция. След като прекоси Егейско море, флотилията мина през Дарданелите и Босфора и пристигна в Черно море. Директор на регатата Питър Нюел е англичанин. Живее в Норфолк, капитан от британския кралски флот. Me personally, I was always a sailor from a very young age. I started sailing. Винаги съм бил ветроходец. Започнах, когато бях на 9 години. Живеех на източния бряг на Англия. Докато растях, участвах в много ветроходни състезания в регати в открито море. Станах шкипер. Участвах в много събития. А съм директор на регатите на Международната асоциация по учебно ветроходство от 1985 година. Международната асоциация по учебно ветроходство признава заслугите на България в популяризирането на ветрилата. Нашата малка страна има два кораба в клас А, сред най-големите в света. И единият от тях, Калиакра, участва от години в Кът и Сарк, а след това и в Tall Ships. Това се оценява. Най-важното е, че сме във Варна, но това е заради връзката ни с Калиакра. Калиакра участва в нашите регати Tall Ships от 25 години. Ние винаги сме искали да върнем подаръка, който е включването на Калиакра към нашия календар. Затова и ние дойдохме във Варна с регатата. Това е много важно. Калиакра е много важен член на семейството на учебното ветроходство. And so that's been very, very important. Калиакра is a very important part of the sail training family. Организацията на събития от ранга на регатата Tall Ships Исторически морета е чест за всяка страна домакин. В случая на България, нейното включване се дължи на морските традиции на страната и на ентусиазма на организаторите. Понеже Калиакра участва от 20 години в нашите събития, била е в десетки регати по света, сега ми е много приятно, че можем да изразим уважението си, като доведем регатата във вашата страна. Знаем колко упорито гражданите на Варна работиха, за да се осъществи това събитие. Организацията на посрещането на флотилията продължи 3 години. Високопоставените гости признават, че е била свършена много трудна работа по свързване с международните ветроходни власти, както и координацията на национално ниво. Виждате, че подготовката е в последен крайна фаза, последен етап. Утре ще бъде откриването, днес все още, въпреки че посрещаме корабите, е подготвителен ден. Така че моля всички да бъдат спокойни. Утре за откриването всичко ще бъде наред и ще бъде в готовност да посрещнем нашите гости. Варна посреща 22 кораба от 16 страни.
Морската столица на България събира млади хора от цял свят, обединени от любовта към морето. Международната асоциация по учебно ветроходство класифицира като клас А кораби с квадратни платна и с дължина на корпуса над 40 метра. В света такива кораби са около 70 и сред тях е българската баркентина Калиакра. Международната асоциация обединява 26 страни от цял свят. България не е член. Нашата страна обаче притежава ветроходен учебен кораб и участва в събития, организирани от асоциацията. Всяка година кораби от целия свят се събират за участие в трудни състезания в крайбрежни води или в открито море. Тези събития са насочени към популяризиране на ветроходството, главно сред младите хора, но предизвикват небивал интерес във всяко пристанище, което има честа да посрещне флотилиите. Британската асоциация по учебно ветроходство е осигурила възможности за хората, ограничени от инвалиден стол. Корабът Tenacious, който пристига във Варна, е прочут не само с това, че е най-големият дървен кораб, но и че в екипажа са включени хора с увреждания. По този начин старата морска нация, каквато е британската, потвърждава правото на всеки човек от 13 до 70 години да плава по море. Асоциацията по учебно ветроходство обединява собственици и оператори на учебни ветроходни кораби, капитани и моряци. The race has been going well. We've been challenged by the wind. Предизвикателството на първия етап беше вятърът. Вятърът беше слаб и корабите много бавно стартираха, но след първата нощ се усили с лек бриз от юг и корабите успяха да стигнат с добро време в южната част на Мраморно море. Корабите спряха там, включиха двигателите и така прекусиха Мраморно море до Истанбул. Там се изчакаха, за да направят конвой и да преминат пролива. Така влязохме в Черно море. На 18 май започна вторият етап, отново с много слаб вятър на старта. Once again, very light winds at the start, and the wind for the next. След това в продължение на 24 часа вятърът остана твърде лек. Сега обаче се усили и корабите бързо напредват към финала. Първият кораб пристигна с нощи към 21 часа. Нарича се Ханза от Испания. Тя сега е тук. A ship called Hansa from Spain, and she is in here. Мария Антия има диплома за капитан на търговски кораб. Тя обаче дойде с първата яхта, пристигнала във Варненския залив – Ханза от Ла Коруня. Мария Антия казва, че нейната яхта се нуждае от 14 членен екипаж. Те са обаче само 8. Тя не е капитан, макар че има диплома за това. Тя е капитан на търговски кораб. Тя и останалите членове на екипажа работят на търговски кораби. Учили са 5 години с една година практика. Мария казва, че ветроходната яхта е много различна от търговския кораб. Търговските кораби, казва Мария, това е като да ходиш на работа в офиса, не усещаш морето. И затова яхтата й харесва повече, но за съжаление не може да остане на нея през цялото време. Мария казва, че лодката й е много добра. Мария признава, че за пръв път идва в Черно море. Казва, че е различно от Средиземно, но че повече й прилича на Атлантическия океан заради големите дълги вълни, с които е свикнала у дома. В Егейско море времето постоянно се променеше. То излизаше силен вятър, то спираше изведнъж. А тук вятърът е постоянен и по-нормален. Ние сме свикнали точно с такова време. Мария смята, че на борда мъжете и жените са равни и че това, че е жена, не прави работата и на яхтата по-трудна. Проблемите са едни и същи, а най-големият е ограниченото пространство. Трябва да си много търпелив. Мария признава, че във Варна иска да хапне нормално и след това да се позабавлява. Ще почиваме и ще ядем. Ще ядем повече. Ядем нормални неща, дори си имаме готвач. Той не е професионалист, но обича да готви.
Spanish food at all. Normal. Yeah. Thank you very much. Доброто пристанище е принос към успешното плаване с учебна цел. Повечето ветроходни кораби със собственост си се експлоатират от неправителствени организации и разчитат в голяма степен на помощта на доброволци и дарения в подкрепа на своята работа. Това, което вършат обаче, е принос към обществото в широк смисъл и заслужава подкрепа и насърчаване, не на последно място и от самите пристанища, които ветроходите посещават. Асоциацията насърчава пристанищата да подкрепят учебното ветроходство чрез предоставяне на безплатни или нискотарифни услуги за котвено място, достъп до влекач, никакви или много ниски пристанищни такси, помощ при бункероване, достъп до услуги като пране, душ и туалетна за по-малките съдове, помощ за митнически и имиграционни процедури. What makes people want to sail? It's talking about tall ship races. I am Много е хубаво за всички кораби, че идват в този регион. Черно море е нов район за нас. Някои кораби са изминали много дълъг път, за да участват в Tall Ships, исторически морета. Те идват наистина много далеч, за да стигнат до България, Турция и Гърция. Знам, че точно това за повечето кораби е най-вълнуващото в участието им. Да посетят нови пристанища, да се срещнат с нови хора. Това за нас е най-важното нещо. It's very positive when you're talking about С опита си от много регати Tall Ships знам, че всяка година идват хиляди млади хора на борда на нашите кораби. За тях е много важно да могат да срещнат други хора. За тях да са на борда на големи ветроходни кораби, да могат да живеят и да работят на тях е много положително явление. Така се формират уменията за работа в екип. Така се оформя отборния дух. Така се учи социално поведение, придобиват се лидерски умения. И точно това търсят тези хора. Като видите тези прекрасни ветроходи, веднага ви се приисква да отплавате с тях, да се изкатерите на мачтата. Ще видите като дойдат и големите кораби днес или утре. Ще видите момчетата как се катерят по мачтите. Това е предизвикателство, това е приключение, това им харесва. Затова са дошли при нас. At sea is be away from Плаването с ветрила означава да се отдалечиш от лудницата на брега, с телевизията, с интернет, с колите и кризите, за които се говори през цялото време. Като си в морето, важен е само вятърът. Аз бях щастлив да водя такъв живот и знам, че и много други хора са щастливи да го правят.